Здравейте, уважаеми зрители! Най-малкият модел на Nissan Micra претърпя фейслифт. Новият автомобил е вече у нас. Имаме възможност да направим няколко дневен тест с него. Под предния капак имаме 3-цилиндров двигател с мощност 98 конски сили. Скоростната кутия е CVT. По-интересните неща са отвън и отвътре. Промяната в дизайна на екстериора е осезаема. Има нови, много по-големи и по-красиви фарове, нови светлини за мъгла, нова броня с голям отвор за въздух, нова решетка пред радиатора, която е украсена с станалата вече типична U-образна никелирана лайсна около емблемата на Nissan. Отзад има нови стоп светлини, нови са джантите, а вътре в салона имаме ново табло, нова централна конзола, нов волан, нови седалки, нови коли на вратите. Въобще промяната вътре в салона е много осезаема и всичко е към по-добро, естествено. Ето малко повече подробности за Nissan Micra. Габаритните размери на Nissan Micra са почти без промяна. Цоловите гуми с размери 175x65 са монтирани върху алуминиеви джанти. Окачването е познатото. Независимо Макферсън отпред и полунезависимо на торсионна града отзад, но е подсилено и с по-мек ход. Това се усеща особено при по-продължително пътуване по неравните български пътища. Кормилното управление е с електрически сервосилвател. Предните спирачки са с вентилирани дискове, а задните са барабанни. Серийно се монтират сервосилвател и системи ABS, EBD и ESP. Промените в интериора на Nissan Micra са ясно забележими. Предните седалки са текстилни, с добре изразени странични опори, с възможност за регулиране на долната част по височина. Воланът се регулира само по височина. Има ново табло с уреди, нова централна конзола с пиано лак, красива. Системи ESP, борткомпютър, система за следение, възможността за паркиране, за наличието на място за паркиране отляво или отдясно с помощта на парктрониците. Круз контрол, ограничителна скоростта, идеално за един градски автомобил, какво повече. Място в салона има. Има място и над главата си 4 пръста и тук отпред 4 пръста. Спокойно отзад могат да се возят още двама човека, трима прекосили. Возили сме се, но трима е прекосили. За безопасността се грижат нови въздушни възглавници, нови ремъци за безопасност и точки Изофикс за детски седалки отзад. Както казах в началото, 3-цилиндров 1,2 литров бензинов двигател с мощност 98 конски сили, куплиран с вариаторна трансмисия, безстепенна CVT. За градски автомобил повече от необходимото. Ускоряването от 0 до 100 става за 11,8 секунди. Средният разход според завода производител е 5/100. По време на пътуването тестовите условия в режим тръгни спри и честото използване на спортния режим на управление са причина средният разход на гориво да бъде 5,9/100, което е предпоставка за надежда, че при нормално управление може да се достигне обявеният заводски разход.